Здравейте хора, аз съм Божидар и днес ще играя Майнкрафт. Само един момент да направя сървър. Окей, хора, ето, тук съм. Първото нещо, което трябва да направим е да вземем дърво. Ето отиваме. Но другото, ето тия, които добавиха новите, са много добър ресурс, ако искате да си изпечете. Да, много бавно пече, но все пак буквално аз взех 13 за по-малко от няколко секунди. Окей. Само да щупим това дърво. Да си го направим на дъски. Да си го направим така. Поставяме крафтинг тейбъла. И аз, което много обичам да правя, е си правя само кирка. Правя си само кирка и си я слагам тука. И щупя това. Така. Ето този другата е много хубава. Сега, значи, кога си правя кирка, тъй като когато по принцип си правя дървени инструменти, аз почти веднага взимам камъни, така че направя каменна кирка, само нея, да не хабим много дърво. И си правя сега каменни инструменти. Ето. Само една кирка. Да си направя една брадва. И съм готов. И аз съм готов вече. Така. Да вземем малко желязо. Защото има такава полина. Тази планина е много хубава. Има много желязо, много ресурси, много нещо. Винаги съм ги обичал. Много са добри за... Значи тук може да има кол. Окей. Достатъчно кол. И... това не е. Трябва да обикаляме малко, за да намерим айрон. Майко, тук няма никакъв айрон. Къде паднах, за бога? Бро, аз буквално не мога да игра тази игра. Толкова много време я игра, буквално... Здрасти! Чао, Така, малко трябва да се изкачим. Бро, не знам защо не намерих айрон в тази планина. Може би в другата ще има. Обикновено тези планини са пълни с айрон. Окей, вече съм на другата планина. Надявам се тук да има малко айрон. О! Ето. Опа. Трябва ни 6 общо за инструменти и за други... И за броня малко повече. Нищо. Защо нищо? Хора, кажете ми, сляп ли съм? Моля ви. Майко мила, няма абсолютно нищо на тази планина. О, ето, бро. И емералд! Не знам дали мога да го щупя. Се върна, като имам айрон инструменти. За... Така, само да си вземе малко камък. Окей.
Добре, ей го. О, и още малко. Окей, добре, значи вече може да си правим да сложим един крафтинг тейбъл, да го вземем, да си направим една печка и ей това и да сложим нашето желязце. Моля? Какво? Какво? Хора, кажете ми, това възможно ли е? What? Както и да е, ще взема малко храна и да ми за легло. Ще вземем още за втора печка. Опа. О, не. Не мога да използвам. Окей, ето вече имам айрон. О, брат, ама... Ще направим това. Ще направим това. Ще сложим това така. И... Сега ние си направим втора печка. Тук, що между другото хора си спомнях, че ги взех тия неща. Тия може да ги разкараме. Направо просто ще отида на креатив и просто ще ги разкараме от инвентара. Просто не ми се занимава, хора. Така, вече може да си направим едно легло. Ох, майко мила. Черно легло за черни хора. Както и да е. Ще се чули. Между другото да отидем да вземем тези емералди, за да може, ако примерно отидем в някакъв вилидж, да... Така, само ще ми трябва още малко дърво. Мале, какви промени видях там? Мале, вие виждате ли го това нещо? Ей тук нещо, някой да ме посрещне? Няма. Водна пещера. Само да отидем да вземем самото желязо. Си направим един честплейт, ако ми достигат. Разбира се. Може да кажем ми, че 9! Не е зле, не е зле, не е зле. По-скоро, да, си направя един честплейт. Просто един честплейт. Така, слагаме го, чупим всичко. О, не. Да. Не, както и да е. Просто почва да става нощ. Става нощ, да. Да се организираме малко.
Опа! Ту наш приятел, само да спим. Не, няма да дойдеш при мен. Окей, добре. Ще взема... О, ехе. Перфектен геймплей, майко мила. Както виждате и в тази игра не съм много добър. Ела съм пълен нут на изобщо на компютърните игри. Значи това е 4, 5 айрон. Опа! Трябва ми още малко айрон. Между другото този айрон, този сит е много красив. Вижте, буквално има планини навсякъде, всичко е толкова красиво за мен. Вау. И вижте колко айрон намерихме. Окей. Добре. Мале! Майко мила! 18 айрон. 18 айрон, хора. Ще сложим тук да се пече този. Да ги разделим на 2. Между друго временно ще отида малко по-още да си взема. Окей. Това ще ни е поне достатъчно за пълен. Само един момент. Окей. Значи, ето ни го айрона. И от другата печка ние сме уредени. Ние направо сме уредени. Така, значи, правим си едни бутушки. Опа. Лодка, окей. Правим си това. Брат. Не мога да запомня имената. Така. Правим си една шапка също. Не шапка, такова. Както и да е. Пам. И вече имаме пълния брой на хора. Вижте ме. Така, печем си. Да, както е. Взимаме си печката. Дай печката, окей. Добре, сега. Опа! Майко мил. Значи, ние ще вземем малко... Значи... Само ни трябва едно нещо. Ми трябва на мен. Един щит. Просто да си имам един щит. Слагам си го. И... Сега, къде има? Това толкова ли е дълбоко е? Искам нещо дълбоко. Еми хора, оказа се, че аз съм спрял записа по грешка и после не съм го включил. Както и да е. Значи, дойдох от тука. Не, от тука да. Само... Ще съм на креатив за бога. Окей. Значи, дойдох от тука. И сега продължаваме натам. Дали да взема ръстовно? Не мисля, че ми трябва. Това ще ми трябва за недера. Бро, едно. Така, тук е малко. Ние сме на нулевото ниво. Значи малко по-надолу трябва да отидем. Опа. Чух някой.
Или да... Майко мила! Еми хора, това ще бъде клипчето. Както и да е. Умрях, но все пак, както и да е. Чао!